Варна. Благодарим ви, че споделяте този специален ден с нас. Средно училище Никола Йонков Вапцаров се гордее със своята 112 годишна история. Безброй са поводите за гордост от постигнатите успехи, реализираните мечти и проекти. Нашето училище е модерно, иновативно, съчетава традициите и технологиите с предизвикателства на съвременния свят. Благословен Бог на сега и пресно во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю небесни, Отече, души истини, и же бездействие ся исполняйся, главище Боги, жизни подателю. Приди, селеси ни очисти, ни всяка скверни, спаси Боже души наша. Святи Боже, свети крек си безсмъртни, помилуй ни. Днес откриваме STEM център съгласно процедура училищна STEM среда по Националния план за възстановяване и устойчивост. Финализираха се дейностите и се изгради модерна среда по следните направления: роботика и киберфизични системи, дизайн и 3D прототипиране, математика и информатика. Абе.